Насрал съм се! Насрал съм се някъде от пикантите! Това скоп влизаш ти, бе, мета Jesus Christ. Боже, боже. Сигурно ние снимка ще показваш, ще се забрасва да за Брат, как си бе? Момчета, жена ми вика първо му ушивай се, това му снимай на гледката. Връшвай шорт. Вземи тек на им броня. Не, аз съм Броня, с... броня. Флашвам ти шорта на дабел отичай. Какво да го правя? Мерси. Тъпли си, казах ти флашвам ти шорта, бе, деба тъпото ти копеле, деба просто. Той падна пред мен този флаш. Къде според теб да падне? Как да флашнеш шорта, ако не падне пред теб? Ретард! Ми кажи да се обърна. Няма да ти казвам, къде според теб ще падне флаша? Мисля, че някъде е там. Пътя, в който правиш такива тъпоти, ще убием докато не ма банне. То ще падне след един кил. Тъма няма да игра повече с теб. Ама аз не бех виновен тук. Не, беше виновен. Няма да ми излагаш бомбата за шорт при положение, че сме веднали на сайт. И аз се на сайт. Аз имам пит. И? Няма да ходиш пит! Ако дойде от шорт и те убие, копай, бе! Няма да дойда му убия. Тъпа маймуна! I've seen worse. Майка ви мошенница, ай пак всичко стана в кола. Майка ти да е ба, мръсна да е ба, трепка да е ба. То се е мошенник, брато. Мамичка. Какво ми снимаш, бе? Много сте красив. Искате да играем майно горешката? О, не. Не, никой от тук не иска да играе на горешка. Знаете ли колко е забавно? Не. Ако сме ние Особено от като вашата страна, хвърляш да. първия. Абе, Ропотамски, колко пъти ти се е случвало да видиш някой да удари друг човек без да иска? Много. Еми, ти по същия начин мога да ни ебеш майката на всички в момента, така че прибери го това нещо, моля да. Майко нещо хвърчи. Аз съм го изкарал да се страхувам, че няма да преминете. лекар ли е? Какво искаш да ми кажеш, че ако преминеш и ни ебеш майката на всички? Йенс. Изкушавам се. Не дей. Пироман. Не, няма, не съм такъв откачен. Мъжко. Копера, кой? Има мъчете, кой ли да дръжте го, има мъчете? Ричма, царете го. Как съм метна върху него. Ало, Михайлов. С парашут ли ще скачеш? Да. Айде. Ема от рампата. Можем да кажем, че не му се отвори парашута. Тя разпечеля 2 бара, що не се бори за батълс? Знаете ли колко смешно фейсплант? Като долен самоубиец. Значи как можа да я кажеш точно когато аз не можех да кажа нищо вече и да не мога да бъда чута? Защо ти се възползваш? Вътре в теб. Не те виждам. Какво? Чу ми се, че си вътре в нея, така ли? Чакай сега, вътре си бил в нея, така ли? Ехо. Това вярно ли дето го чух, ехо? You want my dick, bro? Do you want it? Do you want it, bro? Дигам ти кръвното. Еми то като цяло, ако не е едното да вдигна, другото трябва да е. Пак може двете едновременно. На стрим ли сме? Ми кажи. Секунда. Да, бе, на стрим сме. Не, бе! Леле!
Ей, Малко ще е слушай трудно ме. да отвлечеш Дейвид. Ти буба няма да я пипа с пръст. Чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Буба с пръст няма да я пипаш, разбрави ме, бе. В София да те... Ай, лав София, чуваш ли ме? Буба повече няма да говори за нея, няма да си представя за нея, няма да я гледаш. Разбрави ме. И даже няма да си мисли за нея, защото ако разбера и нещо такова, Какво говориш ти? стига да те пребия. Няма да говориш нищо за буба, разбираш ли ме? Дейвид, я му покажи кой е Дейвид Анастасов. Чуваш ли ме? Ти само знаеш това да показваш, а искаш да го нямаш, бе. Смешник. Бате, буквално ще гласувам за теб, брат. Спокой се малко. Дани, бъди мъж. Гаси фенер. Ела, бале колко е стресирана. Здрасти, какво правиш? Здрасти. Малко се насра. И отей тук, те ги гърбим всичките. Не! Отей тук. Събъзикаш с мене, брат. И отей тук, те ги гърбим всичките. Какво става комплекса? Не, отказвам се, брат, с тия толкова. Боли ме гърлото и ми се сере. Пизда факат. Чао, чао.